уважаеми зрители и приятели, днес е време за кулинарни битки. Роската и аз се изправяме за една голяма битка на една тематична, много българска рецепта. Представете си как трепва сърцето ни, поне моето, когато чуя пълни чушки. И така, две версии от тази истинска българска, бих казал даже балканска рецепта. Да видим кой ще е по-добрият. Очи ще подходи смело към двубоя и идеята за пълнени чушки, като направи чушките на сос за вкусна планка с ориз и кайма. Пълнени чушки. Да ви кажа честно, наистина като във филма Рататуй, нещо ме връща в моето детство. Спомня си очуканата къкаща тенджера, която връше на котлона и мама казваше: моля ти се, не ги яш днес, чушки се едат и сърми утре. Днес обаче аз няма да направя мамините чушки, защото съм ви ги приготвил много пъти. Днес ще ви направя една бърза, друга версия на пълнени чушки, но трансформирана, колкото и да ви е странно, в един вид мусака. Защото моите деца, когато им дам една пълна чушка, те почват да се мусат, не искат червеното, пречело им люспата. Затова аз измислих тази рецепта за моите деца и днес ви я представям. Какво ще направи Роската, не знам. Чушките може да са по-криви, по-малки, няма да ги пълним, а просто ще им махнем семките и ще ги сложим да врат. Но за да стане по-интересна цялата тази комбинация, нали, и аз се опитвам да се класирам за сърцето на публиката, ще сложа вътре и няколко камби, защото сега има сезона. Те, имайте предвид, че за разлика от чушките, имат една много голяма специфика. По-нежна им е кожичката, но леко сладнат, така че в микса от подправки това трябва да се вземе предвид. Даже е по-добре да ги начупите, защото ще се сварят по-бързо. Микс между камби и червени чушки, както ви казах, може да сложите и най-големите кривондели, върхарчета или каквото останало по сергии. Аз ще добавя вътре и една, че даже и две сухи чушки. И оставям това нещо да покъкри, нека да се свари. Има чушки, които вече врат. Има ориз, който обикновено се измива, смесва се в някакво съотношение с каймата. Тук обаче, по типичния Господин Бачваров стил джаз на паста, действаме по друга технология. Хващаме оризът и за да остане на зранца в последствие в нашата мусака версия, просто го слагам в една вряща вода, така както се изсипват макарони или друг вид паста и варива, леко да се бланшира. В смисъл, в тази вода ще отпадне нишестето, зранцата ще бъдат цели и хубави. Не трябва да се сварява до край ориза, а просто да се бланшира 4-5 минутки. Абсолютно достатъчно. След което го изсеждаме и го смесваме с останалите продукти. Мама правише най-вкусните сърми с кайма. Тя вкусяваше, слагаше малко чубричка и така нататък, и така нататък. Аз обаче вече съм в едно друго поколение, като отиваш в магазин и си купуваш готова кайма. Каква кайма? Не просто смес между свинско и телешко, а аз си купих готова кайма, признавам си, за кифтета. По фризера сте метнали една недоядена тарелка с кифтета, тази мусакичка е вашата версия за убери хладилник. Взимате, да кажем, тук има около 300 грама кайма. Идеално ще ги свърши работата с една чаша ориз, която аз сложих вече да ври там. За да може обаче в каймата да бъде хомогенна в тази смес, която ще направя аз, по принцип суровия ориз се мачка с каймата и кайма и ориз се смесват добре. Обаче ако почваме да мачкаме подварения ориз, ще стане нещо средно на сопляж. Затова аз ще си позволя леко да пръжна каймата, за да може тя да стане рунлива. Ето, виждате ли? Мътна, не бистра вода и леко подварени зранца. Такъв резултат ни трябва. Отпадането на нишестето е много важно нещо при правенето на мусаките, защото иначе ще станат прекалено плътни. Единственото нещо, което трябва да направите, е да го отседите. Понеже оризите сами по себе си винаги лепнат, има и лепкави оризи, но за тях ще си говорим друг път. Тук готвим с най-нормален, небезизвестният български бисерен ориз. Каквото и да означава това нещо. Капваме малко олио и хубаво разбъркваме. Когато е топъл ориза, с
слагайки малко олио, той буквалния смисъл на думата обвива зранцата и те няма да лепнат от тук нататък. Време е да се вземем и с каймата. Поред на номерата, защото отчитам факта, че нямате 63 котлона в вашата кухня, а имате в най-добрия случай два, които работят добре. Но единият врътчушките, които хубаво трябва да се сварат, особено сухите, а на другия слагам да се нагорещи този тиган и вътре малко по малко, не да сложите цялата тази кайма наведнъж, почвате да пускате едни ей такива грашки и да почнете ей така с лопатката да ги разбриждате. Да ги правите на малки парченца, за да могат леко да се запържат и в последствие идеално да се слеят с общата маса на нашата мусака, а каймата, бъдете сигурни, става много бързо. Всичко става много бързо. Така съм го измислил, че в буквалния смисъл за 15 минути вие можете да сътворите тази манджа, с която да нахраните достатъчно хора. Защо кюфтета? Или пък наденичка. Тези кюфтета има и лук, затова вътре не съм слагал лук, иначе ако ползвате нормална, неовкусена кайма, разбира се, сложете малко лукче, черно пиперче и някакви други подправки. Но тук ги имаме всичко. И сух лук има в кюфтетата, и сол, и всякакви други химии, за които днес няма да си разваляме настроението. Но по принцип е много удобно. Слагаш колкото кюфтета имаш, слагаш чаша и половина ориз, защото горе-долу толкова стига за 4 човека, поне по мое мнение, и всичко е наред. Виждате ли, каймата е леко запържена, не е нужно да я препържваме. Аз ще сложа малко мазлинка вътре и хоп, оризчето. Всяка една мусака, лично аз се обичам малко по-блажничка. Сложил съм малко мазлина на ориза, малко мазлина на кюфтаците. Зависи, разбира се, с колко мазна кайма се направи. Оризът, когато е подварен, винаги съм го казвал, и се бърка, е трошлив. Не го правете на малки зранца. Разбъркваме. Каквото и да си говорим, не мога да не сложа малко черно пиперче. Ето го и на него. Варени чушки, чушкова вода. Сега, количеството на водата принципно е важно. Горе-долу мусаката трябва да стане сочна. Ние сме го варили около 6-7 минутки това орисче. Значи съотношението според мен трябва да е 1:1. Значи трябва да сложите около чаша и половина, айде 2 течност. Горе-долу това е тук не толкова, като сложим и сухата маса, която също е сочна. Виждате ли, чушките добре са се разварили. Ако знаете какъв аромат на детство се разнесе, смесица между тези пресни чушки и между сухата чушка. Сега, мама винаги сервираше чушките с леко запържено брашанце, с червено пиперче и бульончето от варените чушки ги слагаше вътре и тогава заливаше другите чушки и ги оставаше да клокне. Затова аз продължавам да спазвам до някъде нейната рецепта. Брашно няма да сложа, но ще сложа червено пиперче и ще го пасирам с тази чушкова маса. Това ще предаде плътност на този сос, който ще влезе в мусаката. И най-важното нещо – аромат. Ако искате, кръпнете съвсем малко пушен пипер, но това е добавка от новия асортимент на големите вериги. И сега, един от големите ми позове в днешната битка на живот и смърт, разбира се, на тема пълнени чушки. Великата, любимата тавичка от моето детство. Виждате ли? Много мусаки, съпеканки и всякакви други вкусоти е изтърпяла тази тавичка, влизайки в старата ни фурна. Няма да ги казвам името, защото могат да ме обвинят в ретро реклама. И така, как да направим нашата мусака? Изключително лесно. Прехвърляме оризчето. Тавичката трябва да е по-голяма, защото то неминуемо ще вдигне своя обем. Вижте, направо си стана едно ястие за няколко човека. И, за да сме по-телевизионери, започвам да сипвам от този чушков сос, ето тук вътре. Той боядисва, овкусява и насища ориза с онази миризма на есен и на зима от чушките по най-прекрасен начин. Леко, както казах, без насилие, сложете от
чушковия сос. Тук нещата са абсолютно, как да кажа, трудно някой шеф-готвач или майстор-готвач, да го наречем в стила на нашето предаване и на моята философия, може да ви каже колко черпака от чушките трябва да сложите, защото не знаеме колко сме варили ориза, горе-долу на усет. Ориза няма да остане суров в никакъв случай, но не го удавайте все пак в чушков сок. Сос, дори малко да остане от този сос, винаги има на какво да го направите. Садите няколко картофа вътре, малко пирешки бульон и ще стане една прекрасна чушкова супа. Не се съмнявайте. Вижте за каква красота стана дома. А ако знаете какъв аромат се разнася, просто е страхотен. Сега, лично аз мусаки, в които още в началото е сложена заливката, не ги обичам. Знаете, че някои майки пропагандираха това чушките да бъдат сервирани с кисело мляко отгоре. Вкъщи никога не се ядяха чушки с кисело мляко, защото аз вярвах, че става голяма маца цапаница. На хубавия сос да лепнеш една студена лъжица кисело мляко. Як си ми се връзваш. Но някои се действа. Това е религия. Слагам мусаката на 180 градуса. След 20-20 няколко минути ориза, както се казва, ще е дръпнал. И тогава, мили мои, слагате заливката. А как се прави заливка? По най-простия начин. На тази тавичка може да сложите и две, може да сложите и три яйца, но задължително обединени не от рядко, а от по-гъстичко мляко. Запомнете го това нещо, че заливките изискват по-гъсто мляко, защото иначе много се разтичат. И си представете, оризът ще е станал по най-хубавият начин. Няма да го задушим отгоре и да го накараме да бъде кашкав, защото сме сложили заливката, а тя пречи водата да се изпарява. Малки, но важни подробности. И се получават едни надграждания, които смятам, че във ваше присъствие определено ще ми донесат титлата за интересна версия на пълнени чушки. Но, както сами се сещате, винаги ние, готвачите, и хората, които обичат да готвят и да споделят рецептите си, имаме особено мнение по въпроса. Не знаете, политиката някой подписва там с особено мнение. Е, такава е и моята рецепта. Хубаво разбивам и що моришчето въздъхне и леко набъбне, тогава заливката отгоре. Виждате ли? Лекия загар по края говори, че оризчето вече е станало и може да бъде залято. Много важно е, когато слагате заливка и тя не е прекалено дебела, да заливате ето така равномерно, а не го изсипете и да се опитате на един път да го разпределите. И както казват старите майстори, моите момче, тя за тук правя на тази заливка, бе. Вкарвате буквално за 7-8 минути, защото заливката е тънка, просто да довърши всички редове. И се надявам, че днес двубоя наградата ще бъде присъдена на господин Бачваров. А сега е ред на Росен, който ще намери интересно приложение на сиренето чичил в рецептата си за пълнени чушки с нахут и ориенталски подправки. Ето ме и мен, уважаеми зрители. След деконструираните пълнени чушки, които прави Ути, аз ще си направя истински пълнени чушки. Пък да видим кое ще е по-вкусно. Какво съм си приготвил аз? Бели чушки, които са малко по-малки, по-тънко кори, но доста сладки и вкусни, и най-така познатата ни капия. Ще напълня и едните, и другите. С какво обаче, ще видите след малко. Няма да губя време, а ги прехвърлям в една тавичка и ги вкарвам на силна фурна, леко да се запекат и да омекнат. След това ще маха на дръжките и ще ги напълня. За да избегна експлоадиране в фурната, с едно малко ножче правя
по една дупчица. 200 градуса за около 10-12 минути. Няма да ги пека до готовност, просто искам леко да поомекнат. Все пак, после пак ще влезнат във фурната. И така, плънката. Нахут, сушени домати, подправки, чесън и ето това сирене, което вчера намерих в магазина. Преди много години в първия ресторант, в който работех, собственика от време на време ходеше в Турция и докарваше истинско такова турско сирене. Много добре си спомням, но това е било преди точно 20 години. Казва се чечил, от краве мляко е, вкусно сирене, но така да го хапвате е доста солено. И така, тъй като е много солено, смятам да го вкарам в част от него, да вкарам в плънката. Разбира се, можете и бяло българско сирене да сложите, но това сирене е много интересно, леко жилаво е, нещо средно между кашкавал и прясно сирене. Ще видите как ще го сложа в пълнените чушки и колко вкусно ще стане. Нахут от консерва, добре сварен. Няма да го правя на пюре, ами просто леко го намачквам. По този начин много по-добре ще поеме от подправките, ще се овкуси. Хем ще имаме леко намачкан нахут, ще имаме по-плътна консистенция, по-споена и със сигурност по-добре овкусена. До тук сме готови. Какво още да прибавим вътре? Една скелитка чесън с нахута и с чушката. О, да! Можете да карамелизирате една глава кромит лук, нарязан на купчета и да го сложите вътре. Не случайно ви казвам да го карамелизирате, леко да го задушите, да не го прибавяте в сурово състояние, защото лично на мен не ми допада такъв вид плънка. Друг е случай, ако сложите пресен лук, нарязан на ситно, но този път лук аз няма да слагам. Една скелитка чесън, сушени домати, за да имаме по-доматен и активен вкус. 5-6 половинки са достатъчни. Останалата мазнина задължително влиза вътре, защото нахута се нуждае от мазнина. А това олио, което са киснали сушените домати, е с много наситен вкус, много е вкусно и в никакъв случай не трябва да се пренебрегва. Доматките вътре и слагам две подправки по една чайна лъжица, са абсолютно достатъчни. Това е даже по половин чайна лъжица, кимьон и кориандър. Все пак искаме рецептата да е насочена в източна посока. Някак си и с сиренето, и въобще с чушките, и с нахута. Натам ми бият нещата. Червен сладък пипер или червен пушен пипер, каквото обичате, каквото имате под ръка. Разбира се, черен пипер, нека бъде малко по-пикантно. Имам сушени домати, затова сол няма да слагам, а най-вече няма да слагам сол, защото вътре ще прибавя и част от сиренето. Няма да го слагам цялото, защото е много и защото е доста солено. Ето така, леко го разнищвам и по-лесно ще стане по този начин, за да може да се разпредели по-равномерно в плънката. Това количество ще бъде достатъчно, за да даде нужния вкус на плънката, съответно и на пълнените чушки. Разбърквам и няма как да минем без нещо зелено. В случая ситно нарязан магданоз. Може да сложите и повече. Вариантът е, ако харесвате, да сложите и някое листенце джоджен или мента. Ще придадат още по-ориенталски вкус.
разбърквам и съм готов да ги напълня. Като гледам, вече са започнали да омекват. Ето ги и тях. Леко са омекнали. И тъй като са още горещи, ще бъда внимателен. С малко ножче отрязвам дръжката, за да мога да отстраня семките. След това във фурната да прекарат още не повече от 15-ти минутки, за да се доопекат. На плънката не и трябва кой знае колко. Нямаме нито яйца, нито нещо, което трябва кардинално да се сготви, но смятам, че по този начин чушките ще станат много по-меки и вкусни. Леко омекнали, задушени, идеални са, вътре има събрана течност, сок от самата чушка, която ще довкуси нахута, леко ще омекне, ще поразтече сиренето, което никак не е за пренебрегване. Пълня ги догоре, защото все пак няма ориз, който да трябва да набъбва и да удвоява обема си. И преди да полея обилно с зехтин, тъй като искам в последствие да сервирам с канапе от това сирене, приготвил съм си хладка вода. Взимам ето така и го слагам вътре, за да може в рамките на 15-ти минутки леко да се обесоли. Така, паралелно трябва да се случват нещата. Преди да ги вкарам във фурната, обилно с зехтина, с солиото от сушените домати, ги поливам и влизат на топло на 200 градуса. Смятам, че 15-ти минутки ще им бъдат достатъчни. Плънката ще се задуши и ще стане нещо много вкусно. И хоп! Погледнете за каква красота става дума. Мазнинката си казва думата. Сиренцето се е разтекло. Е така ще направя, за да видите плънката. Сиренцето е създало една спойка между отделните зранца на хут и всичко, което е вътре. Приятно запечени, приятно ухаящи, с повечко зехтин. Този зехтин в никакъв случай няма да остане неизползван още веднъж. Сиренето и до голяма степен се е обесолило. Изцеждам го хубаво. И когато се изцеди сиренцето, ето така, ще направя едно гнездо, след което ще взема от мазнината и ще го полея, защото в нея има много вкус. 15-20 минути сиренето в хладка вода или леко топла е омекнало достатъчно и се е обесолило. О, да! Една зелена и една бяла чушка. Взимам от нахута, който е изтекал. И ще се съгласите с мен, че тук имаме много вкус. Имаме просто едни зелени чушки, които са напълнени с добре овкусен нахут, подправки, сирене, което вътре се е разтекло и е споило всичко, отвън овкусено с повече зехтин. Турците и въобще арабските страни, арабските държави хич не са будали. Да, използват много подправки, но пък не винаги подправките са безсилието на готвача. Важно е човек да знае как и с какво да ги комбинира.
Решете сами кои пълнени чушки ви харесват повече. Моите или тези, които видяхте преди това. Да ви е вкусно, приятели. Чао! В днешния епизод видяхте две вкусни интерпретации на тема пълнени чушки. Оти ви показа, че не винаги трябва да са пълнени, а Росен, че понякога може и без ориз. Тези, както и други рецепти, може да откриете в страницата на Бързо, лесно, вкусно в сайта на БНТ, Инстаграм и Фейсбук.